Нашата Диди замина за щатите. Знаете, че тя прави много дълго време емигрантската ни рубрика. Срещаше ни с изключително интересни истории зад граница, с българи, които живеят отдавна там. Днес вече самата тя е емигрант и съвсем скоро ще се включим да видим как се чувства, как се справя. Но сега вижте нещо, което записахме, много интересно, докато тя все още си беше у нас. Днешният ни специален гост е много интересен човек. Диди, на теб благодаря за него. Диди, прочита статия в интернет, нали така? Става ти точно интересен. Така. Откриваш адреса и днес си го довела при нас. Както знаеш, аз съм един пътешественик, обичам да пътувам и търсех някаква информация в интернет за полети по света и попаднах на една много интересна статия за един човек, който пътува по света с много малко пари и то не как да е. В случай даже без. Да, без и така. То в първа класа в един страхотен лукс. Казва се сам Хуанг. Той е с тайвански происход. Родителите са му тайвански американци. Роден е в Пасадена, Калифорния. Но в момента живее в Филипините. Ще ни каже той по-късно защо. Предполагам, че му е доста по-изгодно, тъй като си има и страничен бизнес. Запалва се по пътуването след един полет от САЩ до Китай заради Олимпийските игри, където по време на полета се запознава с един американец, който му споделя, че пътува по целия свят за много малко пари, събирайки мили. Така, сам когато пристига вече, започва да търси информация за този тип събиране на точки, на мили, образова се по темата и самия той започва да пътува по този начин. Нещо образова и нас. Тук виждаме кадри от неговото пристигане на летище София. Да. Аз го посрещнах и беше доста студен ден. Както виждаше по една тънка тенисчица, защото той... Всъщност той пристигаше от Швеция тогава. Да. И каза, че се е калил, няма нужда от връхна дреха. Знаеш ли дали е летял без пари? Ами не спомена такова нещо. Сега ще го разпитаме по-подробно. Ако искаш да го посрещнем, нашия специален гост днес, сам Хуанг, заповядай. Welcome, Sam. Nice to see you. Саша е готова, вече ни очаква. Саша Никола, която ще превежда за нас. Здравей, Саша. Добре дошла и ти. Hi, Sam. Hello. First of all, I want to say na zdravie. България. Искам да кажа България. Аз съм сам. Браво! Браво, си научил сам. Аз съм доволна. Впечатлена съм от хобито ти. Това е страхотно нещо. Да пътуваш без пари по света. Да не говорим пък и да пътуваш първа класа без пари. Иска ми се да го открадна, така че сега ще те разпитаме за всичко. Разбира се, с удоволствие ще споделя тайните си. Само всъщност това беше и причината да се свържем с теб. Разбрахме, че има много начини, по които се събират мили. Доколкото знаем, са общо три. Разкажи ни повече за тях. Какви са техните специфики? В САЩ, разбира се, е различно от България. За съжаление за вас, най-лесният начин да се събират мили е да летиш много. И съм сигурен, че вие пътувате много, че летите с самолети. Не, аз работя много и не пътувам много сам, за съжаление. Така че за около два живота може би ще съберем мили за един презокеански полет безплатен. Така. Това е единият начин. Значи с много полети трупаш мили. Който е всъщност най-скъпия начин. Да, с същите авиолинии. Например, има Star Alliance, има различни такива обединения на авиолинии, които летят до София. Нека, няма да изреждаме компаниите. Има много компании, които ви дават мили. Различни такива авиолинии, които са обединени в съюзи, наречени алианси, алианси, и използвате общата им програма и събирате мили. Така че не летите ексклюзивно, изключително само с една авиолиния, а просто използвате една програма, която ги обединява. Това е неблагоприятният начин за събиране на точка. Много е скъп.
Yes, the expensive way, the hard way. Това е трудният начин и скъпия начин. Кой начин да се събират мили? Този, който е най-изгодният. Чакай да е, нали, три има. Искам всичките начини да разберем, Диди. Втория кой е неговия? А, той втория не го каза, да. Най-лесните начини са да харчите много с кредитни карти. За съжаление, в България компаниите за кредитни карти не са много щедри, не ви дават много бонуси. В САЩ, ако вземете кредитна карта, само с една кредитна карта, ако я вземете от дадена банка, може да получите изведнъж 100 000 мили. Сега ще ми кажа само да те попитам, някой може ли да го прави за мен, защото брат ми живее в Щатите, но не пътува много. Не може ли да взима за мен тези мили? Значи осмисли се всичко сега. От тук натам слушам много внимателно. Да. Так, какво значи се случва? Взима кредитна карта. You get a credit card, you sign for a credit card, and what happens then? So after you sign for the credit card, you have to make a, след като сключите договор за кредитна карта, трябва да харчите минимално, например, $3,000 в течение на 3 месеца трябва да похарчите. Веднага ви дават много големи бонуси, много хиляди точки. И моята стратегия е да вземам много наброй кредитни карти и от всички тях да получавам или за всеки похарчен от мен долар. Чакай сега, ти взимаш много кредитни карти и от всяка кредитна карта за 3 месеца трябва да похарчиш по $3,000. Зависи от договори и от различните карти. Някои дори нямат изискване за минимално харчене. Вие просто вземете картата и банката автоматично ви дава мили. А добре, тъй като той каза 100 000 мили получаваш, когато подпишеш договор с някоя карта, само това много мили ли са? Достатъчни ли са за полет през океан? Или? Достатъчни са. Например, от Штатите до Европа може да летите с 55 000 мили. Коя класа? What class? First class or business or economy? You can fly first class for as low as 50,000 miles one way. С 50 000 мили може да летите първа класа в едната посока. Например, от България до Щатите може да летите първа класа, само ако вземете една кредитна карта. Аз искам да те попитам, обаче така изглежда много примамливо и много лесно, но всъщност предполагам, че има много детайли, с които ти си наясно и проучваш всяко нещо, когато предстои да пътуваш, да вземеш тези мили. Но кажи ми първо, винаги ли става въпрос за полети по цял свят? Или има ограничение? Могат да са само вътрешни полети? По всяко време на годината ли може да лети човек? Или пак има ограничение в зависимост от местата, на които отиваш, туристически сезон, да речем? Или пак нещо друго? Колко време може да останеш преди полета на връщане, ако и двете са ти безплатни? Ни отиване и връщане. В общи линии няма никакви ограничения първо за местата, до които ще летите. Различни брой мили ще ви се отнемат от събраните мили. В зависимост от това, дали отивате в Азия или в Щатите. Но аз мога да кажа, че пътувам из цял свят, използвайки тези въздушни мили. Има места, когато и времена, в които е трудно да намерите слот за свободни, безплатни места, защото всъщност на авиолиниите не им е много приятно да дават безплатни билети и затова трябва да знаете как да намерите такива места, как да запазите билет първа класа. Предполагам, че не им е много приятно, затова си мислех, че има уловки такива, с които да използват. Хем да те лъжат, че ти дават мили, хем да не ти ги дават. Точно така, да. Гала, между другото, с моето пътуване до Австралия, аз получих 9000 мили, които не стигат за абсолютно нищо, очевидно. Сам, 9000 мили стигат ли за нещо? За едно вътрешно полетче до Сиерра до Пловдив. За нищо. Варна. Ако ги запазвате и ги събирате, ще си натрупате достатъчно за едно пътешествие. Може да си запазите милите от няколко пътувания и да направите някакво специално интересно пътешествие. Права сте. Някои авиолинии са по
по-щедри от другите. При някои авиокомпании ви се вземат 100 000 мили, за да се отиде до щатите, при други 50. Точно така, което казваш, зависимост от авиолиниите. Ти имаш две авиолинии, които са ти много любими. С едната предпочиташ най-много да пътуваш. Доколкото знам, полетът с нея в първа класа ти струва някъде около 10 000 долара. На теб ти излиза почти безплатно. Това така ли е? И трябваше ли да платиш нещо допълнително все пак? Да не споменаваме имената на авиолиниите. No, I mean it doesn't cost anything additional. You pay нищо about, допълнително не плащам. Тук за право плащам 150 долара, това е. Нищо, никакви скрити такси, които да се... Тук говориш за арабската авиолиния, предполагам, която... Значи той е влюбен, ти ми каза, в една арабска и в една азиатска. И за двете, едната е от Близки изток, другата е азиатска. Трикът е да се използват американските мили, американските програми и да ги използвате за други авиолинии в чужбина. Тъй като това са обединения на различни авиолинии, те са в партньорство помежду си и най-добрата стратегия е да използвате милите си от една авиолиния дори да ги, и след това да ги, да ги получите от една авиолиния, да ги ползвате дори върху друга, ако те са в един алианс. Сам все пак ти си платил, доколкото знаем, 130 долара за този полет с арабската авиолиния. Като си помислиш, че иначе билета е 10 000 долара. Не става просто за азиатската авиолиния, а не за близкоисточната. Разкажи ни все пак за вниманието, което са ти оказали на летището, за самото преживяване. Чакай, това започваме разказа за първа класа пътуване, така ли? Това ли искаш да дадеш старт на това? И аз нямам търпение, обаче нека кажем на зрителите, да, че сега ще разкажем за един небивал лукс, който преживява човек, летейки в първа класа. Сигурна съм, че има зрители, на които им се е случвало, но повечето от тях и нас не са преживявали това нещо, затова разчитам сам да ни разкаже. Да започнем твоето пътешествие, едно от пътешествията ти, от Чикаго. Лукса, който те очаква веднага след чекирането. Разказвай. Чикаго. Това беше много кул изживяване. Валеше сняг и аз малко си изкълчих крака глезена и накуцвах из летището и си казвах, о господи, как ще пътувам. И в момента, в който се чекирах първа класа и агента наземния видя, че накуцвам, ми предложи помощ, но аз казах, не, не, ще се справя. Дадоха ми бордната карта, имаше огромна опашка, 200 души, но опашката за security check, за проверка. Но, разбира се, аз прескочих тази опашка, не трябваше да чакам, отидох директно отпред. И това, което беше най-хитро, най-готино, беше, че жената, която ме чекира, вече беше там, така че тя ми помогна с багажа, защото понакуцвах. Заведе ме в залата на първа класа, носеше ми багажа през цялото време, защото аз накуцвах. При качването на самолета тя направи същото. Това ли е залата, за която говориш? Това е, да, първа класа, американската зала. И след тази зала те отвеждат директно към мястото ти. Тоест ти можеш да останеш да изчакаш до самия полет в залата преди качването на самолета. Можеш да хапнеш, можеш да пинеш, виждам напитки всевъзможни. Да, всичко е на твоя разположение. Можеш да хапнеш, можеш да пиеш каквото искаш. Има сервитьор, който идва и пита какво желаете. И това дори не е най-луксозното място и най-впечатляващото. Ако продължите нататък, ще видите... Продължаваме. Качваш се в самолет. Изненадано за пространството вътре, което те очакваше, въпреки че си свикнал с условията в първа класа. Бизнес и първа класа. The space you get.
on your seat. Oh yeah, I mean it's huge. It's huge. I mean there's only огромно е мястото само in the Asian airlines. Азиатските авиолинии sometimes will have at least 3 seats per row. Първа класа понякога имат само 3 места за един цял ред, докато в економична класа са 6 места разделени. Да. И може да видите колко широко, колко просторно е. Почти като ваша собствена стаичка. Вътре сме само... Може двама души да седнат на едно място дори. А когато ти се вълши, имаш ли много в първа класа? Всичко ли беше пълно? Не, имаше само трима пътници. Тоест, било е много спокойно. Това, което виждаме, е нещо като мини-барче, което е отворено до теб. Това е друга авиолиния. Всъщност това е друг полет. Това е близко източна авиолиния. Само да ти кажа, че сравняваме тук две авиолинии, които ти много харесваш. Едната е азиатска, а другата е арабска. Така че пускаме и тук обаче виждаме малко като че ли е по-така прави по-затворено, по-само за теб мястото. Така ли е или така изглежда? Близко-източната авиолиния е в нея има много повече лукс, много повече разкош. Виждате, че всичко е покрито с злато. Дори златно, дори вентилаторите, мини-бара. Така че е много блинг, много блясък, много лук. Все едно си на... Все едно е декор за филм. Тъй като те видяхме с чаша шампанско, това е още преди самия полет, нали така? Носят ти веднага напитка. Шампанско колкото можете да пиете. Ние можем много. Много. Виждаме шампанско. А това какво е? Това е бруше. Бруше? Да не е хайвер. Това е едно малко предястие, което го дават за добре, за добре дошли и е хайвер. Сьомга и шампанско круг, което е едно от най-скъпите. Просто идеално започва полет, още преди да е започнал, нека кажем. Разкажи ли нещо по време на полета, как се чувстваше? Видял си много красива дъга, докато сте летяли. Yeah. Това обаче не е специално за първа класа. Всички са видели. Всички са, да. Everybody can enjoy. There you go. Всички могат да се радват поне на дъгата. Well, again, the service. I mean, there's only но сервиза, обслужването беше фантастичен, наистина. Само трима пътници бяха платили първа класа, а имахме две стюардеси, които ни обслужваха, или двама стюарди. Така че почти по един... These two were only for first class. Да. Почти по един стюардеса, значи. So almost having your това ми харесва. Добре. Сам трябва да ти кажа, че аз съм голям ценител на добрата кухня. И винаги съм си мислила, че в самолетите храната е отвратителна. Тя очевидно, е в економическо. Очевидно това. Това важи за класата, в която пътувам аз. И аз, да. Защото сега виждаме и кадри, но ти ще ми разкажеш, след като излита самолета, ти имаш меню като в първокласен ресторант, от което можеш да си избереш какво да ти сервират. Каквото искате. Имате 6-7 предясти, от които да изберете. Обикновено се започва с хайвер. Разказвай ни, да започвам от предястите. Ти избираш... От 4 ястия, 4 курса е обяда. Така, ти избираш хайвер като предястие. Това е само началото. Това е за добре дошли. Така че общо стават 5 ястия всъщност. Втори ми се специфична лъжичката за хайвер. Но за леп ли беше перлина? Нещо такова ми се толича. Тя се нарича Седефена лъжичка. Защото се оказа, тя е Седефена лъжичка.
Защото очевидно, ако докоснете хайвера с метална лъжица, това разваля вкуса му. Така че гребете с седефе на лъжица, за да не се развали вкуса на хайвера. Ето това не съм знала. Саша, виждаш ли, Хем? Айде, стави самолетите. Аз обичам хайвер. Ял съм тук в първокласни ресторанти. Не знам, що не са ми го сервирали с седефе на лъжица. Колко степенно? 5-6 степенно, не знам колко. Така, какво имаш на тази маса като антре? Като спрете малко. Това е само антрето. Това е хайвер. Има кошничка с хлябчета. Всички тези неща са сложени за хайвера. These are blinis. Предполагам сметана, масло, бини. Това са блини в дясно. Да, probably cream. Cream butter. This is the butter. Да, сметана, блини. Ето това не ми стана ясно. Яйца ли са? Както и да. Сиренце по средата е някакъв вид сирене. Сиренце с хайвер не съм. Добре. Така, да продължим натам. И това не е нищо, просто това е... Антрето, да, разбрахме. Какво продължи след това сам? So, after the caviar, what followed? The soup. And супата. Really amazing soup, супата беше много вкусна, невероятна. Аз много не си падам по супите и супите по принцип за мен не са нещо особено. Тази супа беше с качеството на добър ресторант. Една от най-хубавите. Това е месо ли, това или крутони? Was it that is croutons or meat? Това е супа от тиква, крем супа от тиква. Yeah. Много добре. Ади с крутони. И това са крутони. Дайте да продължим. И те използват един шейкър с... Идва човек и ви слага сол и пипер, така че вие не трябва да си слагате сол и пипер на супата и салатата. Следващото нещо, което си хапнал. Да, джамбо, гигантски скариди. Това е нещо като салата вече, така ли? Това е като салата в някакъв вид. Това е друго предястие. След хайвера, супата, след това тази салата. Много вилно, гълно. Да му се чуеш как е такъв слаб, аз не знам, да. Quite slim. Yeah, you know, виж сега, аз имам... You're in first class, you gotta keep eating, right? It's like, why do you want to stop? Първа класа, просто ядеш непрекъснато. Да, аз ако съм ще гладувам три дни преди два, какво е? Това вече е стейк, май? What is this? Is it a steak of some kind? Yes, this is a prime rib. Това е prime rib, това е такъв стек от реброто. Actually, sorry, Може би не. I think it's filet mignon, I believe. Може би е филе миньон, това точно. А може ли да поръчаш нещата така, както ти харесваш, да речем, да лангле стека или добре изпечен, или не? Medium rare. Well, again, the airlines, this food, believe it or not, they actually pre-cook at the airport. Щете, вярвате, so, yeah, they can try, and they try their best, but there's no stove or something in the airline, or else they catch fire. Няма печки горе в самолета, защото те имат много строги правила за сигурност, мерки за сигурност. Аз исках да е почти суров стек и беше перфектен. Много крехък, много хубав. Това ли беше всичко? Това ли е цялата храна? Като го гледам, мисля, че е ял и десерт. Да, да, време е за десерт. Може да ви изглежда странно, това е типичен азиатски десерт. Това е супа от червен боб, което за вас може да звучи странно, но тя е подсладена. Много сладка. Това е азиатски десерт. Много странно. Try. If you ever go to Asia, трябва да опитате, ако отидете в Азия, ще ви хареса много и ще кажете, сам беше прав, много е вкусно. Сам трябваше да научиш тази рецепта и да ни я приготвиш в кухнята. Следващия път, когато дойдеш, ще го направим. Когато пропътуваме другата част от света, ще дойде да ни разказва. Това ли беше десерта все пак? Клекос, а това какво е? След десерта ви дават бомбони, шоколадови бомбони. И аз поисках син...
Добре, да сам след целият този пир, това пиршество, какво следва? Има ли нещо друго за гостите, което да ги... Еми, то като едеш, толкова ти се доспива. Спиваш ли или какво? Продължаваш да искаш шампанско, като се пие още шампанско, но след такова хранене, разбира се, вече си сит и ти си иска да поспиш. Авиолинията предлага ли ти нещо за сън? Облекло, пижама или нещо за да се почувстваш по-удобно, например? Да. Много хубави пижами в класически цветове. Дават ви чехли, маска за очите. Много е комфортно. Сам ли си оправяш? Невероятно е просто. Сам ли си оправяш леглото или отново? Той сам багажа не си носи. Стюардите идват, оправят леглото и фактически правят легло от седалката. Даже всъщност има отделна седалка, която става на легло. Значи седиш на една седалка и на другата спиш. Ама ти можеш да се излегнеш съвсем спокойно в цял ръст. То си е абсолютно като легло. А възглавниците как ги усещаш? Може да пили приз относно това? Много мекички. Всичко е много меко. Много луксозно. И ви дават две възглавници. О, чудесно. Пак видяхме и двете авиокомпании. И в едната, и в другата. Комфорта. Добре, до тук сме. Приемане на летището. VIP зала, приятно. Напитка, след това самолета. 7-степенно меню, след това си е поспал сам добре и след това знам, че има баня, в която да се освежиш. Говорим за самолет, само да кажа. Това става вече тук, говорим за друга авиолиния. Коя от двете? Чакай, че ние редуваме. Близко източната, арабската. Да. Твоята любима. Това е една, виждате, съвсем нормален размер. Мивка. Това ли е банята? Това е банята, това е душ кабината. Авиолинии имат наистина душове. И може да вземете душ на самолета. И мисля, че това е едно от най- и готините неща, които съм правил някога. Можеш ли да се наслаждаваш дълго време на душа или има някакъв лимит все пак на водата? Не си представям, че. Много вода се използва. 5 минути имаш горещ душ, но можеш да седиш в самата баня колкото искаш. Така че прекрасно. 5 минути, но много любезно обясняват, казват, ако искате да използвате още някакво минути, казват, няма проблеми. Най-хубавото нещо за душовете е, че те си близкоисточни авиолинии, освен стюардите, те имат специални стюарди, които обслужват баните, обслужват душовете и помагат. Така че също така те пазят да не би някой да се занимава с някаква извънкласна дейност в несвойствена дейност. Например, за хора, които са на медения си месец и искат да използват душа не съвсем по предназначение. Тези стюарди пазят от pretzel how do they guide. Това е добър въпрос. Те просто стоят отвън през цялото време. Само един човек може да влезе вътре и те пазят да не влезат двама души всъщност. Въпреки че има отпред знак, на който пише, че максималният капацитет е двама души, те пускат само по един човек. Много романтично. Да. Хубавата следобедна дрянка, която си имал след хубавия душ. Имаш ли нещо друго като комплимент към теб от авиолинията? Нещо, което да не ти е харесало, отколкото знам, е имало такова нещо. Дават ви още една напитка и ви дават пресни плодове. Мисля, че това е друга авиолиния, но дават ви чиния с пресни плодове. И в някои авиолини имат дори нещо като мини водопад. Който отстрани като декор. Само да напомня, виждаме тази супа, за която в предварителен разговор ми беше казал, че
Си имал някакви претенции към кнедлите вътре? Какво не ти хареса? Да, малко по-твърдо бяха сварени тези нудели, оризовите спагети. Аз дори не, че се бях оплакал, но просто изядох две лъжици. И не съм се оплакал дори, но те разбраха, че не ми хареса, тъй като толкова добър е сервиза. И веднага ми казах, о, нещо друго искате ли? Вие не сте явно доволен. So what did you choose instead of the noodles? Сега. Бургер. Избрах хамбургер. Много, много американски избор. Но беше много вкусен, много сочен, много хубав хамбургер. О, и така изглежда. Така изглежда сам. Добре, при този полет, за който говорим, кацаш в Хонконг, нали така? Да, кацнахме в Хонконг. Overnight in Hong Kong, then I went. И имах една нощ престой в Хонконг и се върнах на другия ден. Сега ще ми разкажеш какво ти се случва на летището в Хонконг, защото е доста интересно. Но преди това, оставам с усещането, че не ти е интересно толкова мястото, към което летиш, че не държиш да го разгледаш, да видиш някакви обичаи, архитектура или каквото и да било. За теб са много по-интересни летищата, полетите, организацията, самолетите. Всъщност и двата аспекта ми харесват. Обикновено имам около 20-23 часа между полетите, така че да разгледам в общи линии мястото, да видя какъв е нощния живот. И двете неща ми харесват. Не летя само за самото летене. За 23 часа как разглеждаш Хонконг? How can you look at Hong Kong, for example? No. Just, I've been to Hong Kong many times. Летището. Веднага ли излизаш от летището или отново минаваш през VIP зали, отново те глезят? Разкажи ми. Да, има зал за пристигащи, разбира се. Там има вече нормален душ, където може да се освежиш, защото азиатските линии нямат душове на самолетите. И там можеш да се нахраниш, но аз бях преял вече. Предполагам, да. Така. Там влизаш в зала, в помещение, в което можеш да си вземеш душ, да отдъхнеш и да тръгнеш да обикаляш Хонконг. Така ли? Това ли е тази зала? Да, така е. Аз съм доста пестелив, така че не взех такси, аз се качих на влак или се качвам на автобус в такива случаи, така че изведнъж от лукса влизам в заетия град, в живота на града. И на следващия ден азиатските авиолинии имат много хубави VIP зали. Това е азиатската зала. Тя е много различна, 10 пъти по-добра от другите. Те имат собствени барове, които са целите в мрамор. Има бар за шампанско, може да пиете само шампанско там и може да си налеете колкото искате чаши шампанско преди полета. Моят полет от Хонконг до Манила беше около час и половина. Но аз отидох 3 часа предварително, защото кой не иска да се наслъжда. Така че прекарах повече време в залата за VIP, отколкото полета.
времето за вълнение. Има сервитьори, бармани, магазини, имат бар за нудели, за... И имат кабана, които... Не, не, те са такива зали, в които може да се освежиш лична зала. Живота е прекрасен. Както на плажовете кабана се наричат. Лична стая за освежаване. Сам уникално, уникален живот имаш. Изглежда, че имаш доста пари, за да си го позволиш това нещо, може би, на някои хора. Ние не споменахме всъщност ти какво работиш в свободното си време, когато не пътуваш. Okay, so yeah, I have two internet businesses. Аз имам два интернет бизнеса. Единият обучавам хора в Щатите и други държави по света. I'm not rich at all, you know. Аз не съм богат в никакъв случай. И фактически плащам не повече от около $200 всеки път, когато съм на тези полети. И не пилея пари, не харча много пари. Има много разходи с другия ми бизнес и използвам кредитните си карти, за да плащам тези разходи, които са свързани с бизнеса ми. Това е онлайн бизнес. Но категорично не съм богат в никакъв случай. Значи след като е такъв бизнес, ти по летищата може би ти трябват някакви места, някакви зали, в които да седнеш, да работиш малко на компютъра си, да разполагаш с интернет, да имаш нещо като условие, като в кабинет. Има ли такова нещо и могат ли да ти предоставят в първа класа? Да. Имат отделни места за бизнес с компютри. Е фантастично като хотелска стая с компютъра, място за работа. Много минималистично, с много добър дизайн. И мисля, че тази зала е една от най-добрите в Азия. Ако не и най-добрата в Азия. Виждате различните снимки. Е като реклама от списание. Между другото, вашите декори също са много хубави. Благодаря ти. Да. Съвсем уютно и съвсем приятно, може би, се чувства човек. Да, аз разбрах, че минималистично изглежда. Има две различни зали в Хонг-Конг VIP. Едната, в която можеш да хапнеш. Едната е някаква реновирана нова зала, другата е старата, едната е малко под земята. Разкажи ни. Да, точно така. Има две различни зали. Едната е горе, другата е подземна, но и двете са само за първа класа пътници. Ето, ние говорим за първа класа в края на краищата сега. Какво друго време да... Бизнес класата също е добра. Добре, това е вече в залите, в които е за навръщане. И тъй като от доста време не сме хапвали сам... Тук нищо не ми казваш, само шампанско виждам на корем. Гладен ли си стоя? Имат ресторант. И сядаш, идва сервитьор. Може да си поръчаш каквото искаш и колкото искаш. Тъй като аз съм доста стиснат, пестелив съм, не бях ял почти през целия ден и започнах да си поръчвам в залата. Браво на теб, хапнал си, пинал си. Преди да се качиш на самолета и ако имаш още време... О, това е шведска масата. Ако искате, може да отидете и на шведската маса. Ако искате, може да влезете в ресторанта и да ви сервират някои хора бързо. И само си взимат от шведската маса. Много хубаво, артистично е подредена шведската маса. И дори самата храна е аранжирана, много красиво е аранжирана. Ако имаш още време до полета, има ли възможност и там да си направиш масаж, да се погледиш с някакви процедури? Най-хубавото за тази зала е, че предлагат безплатни масажи на краката и други масажи. Много е приятно. Вече ви казах, че накуцвах, когато пътувах към Хонг-Конг, така че след това се чувствах по-добре след този масаж на връщане. Има ли някакъв шанс да заспиш след масажа и да си изпуснеш полета, например? After the massage and miss your flight. Или има нещо друго, което да те... Да. Разбира се, че има тая опасност. Set an alarm, but... Трябва да си навиеш алармата, но...
There are day beds. I don't know if the next picture. But there are day beds on this lounge too. It's not as nice as the other lounge. But basically, you get a very beautiful view of the runway. И много хубава гледка към пистата, така че може да си четете книгата, да дремнете и да гледате самолетите, които излитат. Има ли някъде, примерно, ако ти се гледа филм, стая за кино? Ето виж как се изтегнал, само си гледа каквото си иска. Can you see the movies? Да, ето виждате, отвън се виждат самолетите. Беше ни споменал за една VIP стая, в която можеш да гледаш филми, една втора пада, където се прожектират филми на нея. Внимателно! Ами, DDD, вече си всичко... Много въпроси задаваме. Не, наясно си всичко в първа класа. Или се бъркам. Само момент. Беше споменал нещо за... За кино. Да, за кино. Кинозала, VIP кинозала. Една красива штора пада, на която се прожектират филми, доколкото разбрах. Но явно забравя се толкова много алкохол и храна, може да не се сеща вече. And they show movies in this VIP lounge, like a movie room. Няма значение, може би някой друг ми го разказва. Or was it someone else who told me? Какво стана се сам, не говори вече. Не, чуди се какво го питаш. A movie VIP lounge? Нещо такова, да. Like a mini cinema at the airport? Не е имало такова нещо. That's a Singapore airport, that's for everybody. На летището Сингапур, да, има, но то е за всички. Дори да пътувате економична класа, може да влезете в тази зала и да гледате филм. Next time you're in Singapore. Тя е за шампанско, преди сам да дойде. Аз съм абсолютно трезва, не знам, това е някакъв бък в моята система. Да, бък абсолютен е в твоята система, значи в штора с филми няма. Добре. За сега разбрахме. Така. А днес, днес те доведе Диди в България, за да ни разкажеш за тези твои преживявания, как човек може да лети по света, да лети без пари. Така че много се радвам, че сподели опита си с нас и то да лети при такива луксозни условия в първа класа по този начин. На път за България случи ли ти се нещо интересно или нямаше нищо? Да, да. Like I said, I'm not rich. So for the intra-Europe flights, so the short flights, I save my miles. So I usually fly пътувания в Европа. Пазя милите. Обикновено пътувам на тях с економична класа. Но някои авиолинии имат много добро обслужване. Например, имат зали, VIP-зали, които са на две нива, може да играете мини-голф, има място за мини-голф, има специални детски стаи за игра, има място за почивка с отоманки, лежанки. Има зона, в която се прожектират филми. И това е дори за пътуващите економична класа. Така че ако пътувате много с тези карти на Star Alliance, може да използвате тези зали, дори да пътувате економична класа. Започвам още сега, се обаждам в щатите да ми купят 2-3 карти от различни банки и започвам. Следващия път заедно в някоя първа класа. Ще ти се обадя за всички въпроси, за които имам някакви... неясноти. А къде отиваш? Телефона ми е винаги отворен. Пътуване. So where's your next trip you're saving your miles for? Well, I have to go back home, so Трябва да се прибера вкъщи, така че пътувам на друга азиатска авиолиния в първа класа, но през април ще пътувам до Япония, за да видя цъфтежа на вишните, на японските вишни. Диди беше преди една година, но с економична класа летя. И не видях тъфтежа на вишните. Бяха минали вече. Сам благодаря ти. Успех ти желая. Много мили да излетиш в абсолютен лукс, да си спокоен и прекрасни преживявания да имаш и във въздуха и на земята.